Здравейте! Това видео е за Viral BG. В него ще разберете кои артисти очакваме да се появят в сериала Empire. Както е известно, в сериала се появяват много известни артисти, като Becky G, Snoop Dogg, Pitbull и други подобни. Но ние искаме и тези 10 от нашата класация. Започваме с класацията. 10-та позиция – Ники Минаж. Бих казал кралицата на хип-хопа. Тя е жената, която промени хип-хоп звученето. 9-та позиция – Тайо Круз. 8-ма позиция – Maroon 5. 7-мо място – Бруно Марс. 6-та – Бейонсе. 5-та – Риана. 4-та – Кейти Пери. 3-та – Тейлор Свифт. Тейлор Свифт е любителка на хип-хоп R&B музиката. Тя обича тази музика и тя го заявява много пъти, но ние искаме да се появи в сериала Empire. 2-та позиция – Макъл Мор. И да видим първата позиция. 3, 2, 1. Първата позиция се пада за Eminem. Той преди години се появи в сериала Антураж на HBO. Той направи роля в този сериал, вярно за един епизод, но направи. Ние искаме да се появи и в сериала Empire. Надяваме се да се появи в следващите епизоди или сезони на шоуто. Благодарим ви за гледането. Споделяйте го в социалните мрежи, харесайте, коментирайте и нека това видео стане вайрал. Това видео беше за Viral BG.